अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। इन आयात का तर्जुमा ये है, पहली आयत सूरह अहज़ाब की, कि यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल za proroka, всеки този човек, който вярва на Аллах и вярва на съдния ден и споменава многократно. Следващия стих е от сура Але Имран, преводе, че кажи ти, че ако ти обичаш на Аллах, тогава изследвайте моя пример, Аллах ще ви обича и Аллах ще ви прости вашите грехове и Аллах е все прощаващият и милосърден. Allah Ta'ala ни е казале, че как да получиме неговите блага, неговия милост и неговия обич. И той е казале, че бъдете моите хора, които изследват моите съвети и моите закони. И миналия хутбе аз съм същата тема съм говорил, че истинския човек на Аллах Таала този е, който изпълнява заповедите на Аллах Таала, и без брой заповеди има, които човек трябва да изпълнява, за да той да че който Аллах Таала е казал, че който е съгласен с мен и е моя човек и изпълнява моите заповеди, и тогава той получава милостта на Аллах Таала, тогава той е истинския човек на Аллах Таала, и тогава той ще получава радост на Аллах Таала или удоволствието на Аллах Таала, и тогава той ще получи без брой и блага. Аллах Таала, каквото е казал, заповедите на Аллах Таала има в Коран Карим, когато ние четеме или рецитираме или слушаме, но човешкия характер е такъв от Аллах Таала, че той
често когато той чете или слуша, тогава когато той слуша по-добре действа на него, когато той чете. И когато ако някой претендира, че аз обичам на някого, то тогава той всеки едно нещо от своя любим харесва и искат, че той така да бъде и така да прави, както неговия любимия прави. Но когато той показва своя обич и когато той прави пример на своя любим за себе си и има с вяра също, тогава повече няма никаква мечта от един момент, от един вярващ, че той с радост със своя любим и той с своя вяра също да пази и напредва с своя вяра. Значи любимия означава Аллах. Ние сме късметли хора, че ние на нашия Създател, нашия Бог е създал на нас в своя любим пророк, народа на своя любим пророк. И след това всички тези заповеди, които в Коран Карим Аллах Таала е дале, и той, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, е бил един прекрасен пример чрез тези заповеди пред нас е бил. Той е един съвършен пример пред нас. И чрез неговите тези дела и това изпълнение на него е правил един съвършен човек пред Аллах Таала. Тези стихове, които аз съм рецитирал, това точно в тях това е обяснено, че Аллах Таала е дал заповед, че един вярващ човек, който казва, че аз съм вярващ и аз съм, тогава негова вяра ще бъде съвършена вяра. Тогава той може да печели обичта на Аллах Таала, когато той следи на сялото на примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, характера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Без това негова вяра е половин вяра или ако няма да следите примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава отвъдния живот или блага след смъртта въобще няма да мечтаете. Без да следите примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, няма да мечтаете никакви блага и никакви молитви или никакви добри дела няма да бъдат може да рецитирате Коран Карим или може да четете стихове от Коран Карим. Вие няма да получавате близостта на Аллах Таала, докато няма да изследите пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Без да следите пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вие няма да получите този част от милостта на Аллах Таала, за който вие молите. И без да следите този пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пример, вие не може да получавате обичта на Аллах Таала и вие не може да бъдете любим човек на Аллах Таала, ако вие няма да изследвате примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава няма да получите никаква обичта или близостта от Аллах Таала. Както аз съм преди малко съм казал, че нашия късмет е добър, че ние сме мусулмани от народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. На него Аллах Таала е избрал и неговия народ да бъдеме и да имаме пълна полза от неговия народ и да получаваме обичта на Аллах Таала. Тогава е възможно, когато ние ще следиме примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато тези всички заповеди ние да изпълняваме и такъв начин да изпълняваме, както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на нас ни е училе и дале своя пример на нас. Той на нас ни е припомниле, че моя пример ще ви пази от дявол и ще ви прави истинския любим на Аллах Таала. Не вашия труд. Ако вие те бъдете под моето сянка, вие ще бъдете далече от дявол. Да не мислете, че такива дела ще вършите и тогава вие ще грижите за права на Аллах Таала или ще получите обичта на Аллах Таала. Невъзможно. Не може това да правите сами. Това време на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещания Месия, също един милост има, доброта има.
че който е истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че той ни е показал истинския характер, истинския пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху и как да разбереме и как да приемаме този пример. Това обещание Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е училе, че тези, които сега има в ислама различни лоши традиции, че събират или пеят или разни такива неща правят, които не са доказани от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, не може да получите никаква близостта чрез тези традиции или обичаи, които от себе си сте мислили. И ако искате вашия вяра да напредва и да бъдете любими на Аллах Таала, тогава вие трябва да изследвате примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Сега с на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пример някои случки ще ви разказвам, как неговия характер е бил или как той е изпълнил заповедите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но преди това аз искам да ви разказвам как той е правил ибадет, молитвите, как той е служил на Аллах Таала. И те са пред нас един много добър водач, неговия пример е пред нас много добър водач. И когато ние ще правиме, тогава истинския човек ще бъдем на Аллах Таала и истинския начин ние ще печелиме обичта на Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е писале за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям пред неговите очи, който е нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или каквото той ни е обяснил, това първо ще ви разказвам. Сайедна Хазрат Масия Мауд алейхи ва саллям обещания Месия е казале, кажи, о мои слуги, които са дали жертва, че от себе си да не мислите, че милостта на Аллах Таала няма да достигне до вас. В този стих че не е писано, че о хората на Аллах, казано е, че о моите слуги, не моите хора, и казано е о моите слуги. Това означава, че този стих за това е създадено, че Аллах Таала милостта няма никога няма да свършва и тези хора, които мислят, че няма да има милостта на Аллах Таала, да има спокойствие за техните сърца, защото великият Аллах е искале, че да даде един много велик пример от своя милост и да показва на своя човек, че доколко може на своите вярни хора да даде милост. Тези хора, които вече мислят, че няма никакъв милост, няма прошка заради своите грехове, кажи на тех, че Аллах Таала колко е милостив и колко прощава, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, значи той е от тези думи. Аллах Таала ни искаше да показва, че вижте моя любим пример, моя любим пророк, моя съвършен пророк, неговото съвършено изпълнение докъде е стигнало, че сега каквото е моя, това е принадлежи на него, значи каквото на Аллах, това е на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който иска да бъде спасен, той да бъде слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху и така да изпълнява, че все едно той е слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава той може колко е голями грехове правиле, той ще бъде простен. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че да знаете, че абд думата означава в тълкуванието на арабския език, както велики Аллах е казале, в този стих също това е обяснено, че който човек иска спасение,
тогава той трябва да бъде слуга, истинския начин слуга на Хазрат Мухаммад ﷺ, значи неговите заповеди или неговите съвети винаги да изпълнява, и както една слуга изпълнява на своя господар, така трябва да изпълнявате неговите думи, както един слуга изпълнява на своя господар заповедите. Тогава ще бъде спасен. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, в този ниво съжаляваме на тези хора. Ние не искаме да споменаваме имета на техните, които на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям така мразят, че пред тех този име Гулам Наби, Гулам Расул, Гулам Мустафа, това е все едно ширк в сравнение с Аллах Таала. Този стих личи, че това, чрез тези имена има спасение, значи обичта и истинския начин, когато човек гледа тези имена, тогава той може да се поправи своя характер чрез величието на тези имена, и тогава той такъв става, когато ако има Гулам Ахмад или Гулам Мухаммад, че слуга на Мухаммад или слуга на Ахмад, и те имена не дават спасение, че ако има Гулам Ахмад на някой име и без брой грехове да върши и после ще бъде спасен, абсурд. Тези думи трябва да мислите, че да не никой закон да не пуска, всеки един закон да изпълнява, както Хазрат Мухаммад ﷺ е изпълнили законите. Много да мислите върху това изречение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още е казал, че сега резюмето това е в тези стихове, че всеки един човек да излиза от гордостта. Човек тогава е човек на Аллах Таала, когато той да не решава за себе си сам своето решение и той да излиза от това, от себе си, той да бъде пълна слуга на своя Създател. Затова Аллах Таала е казал на праведните хора, че ако искате да бъдете спасени, тогава така да бъдете, както Аллах Таала е казал в първия стих и следващия стих. Аллах Таала е казал, че тези двете стихове са почти еднакви, че защото първия стих и втория стих говорят за съвършено изпълнение, че когато човек трябва да бъде слуга на някого, тогава той трябва да бъде истинския начин слуга и той да изпълнява на своя господар съвършен начин. Това е задължително за слуга. Ако ще има съвършен начин на изпълнение, тогава той ще следи пример на своя господар или заповеди на своя господар. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, каквото е тълкование в думата абд, цялото изречение така ще бъде, че съвършено изпълнение е в думата на абд. Както в първия стих Аллах Таала е обещал и блага вест е дал, че Аллах Таала все прощаващия е, и да бъдете хората на Аллах Таала или слугите на Аллах Таала, тогава ще бъдете спасени. Аллах Таала е казал, че о хора, които вършате постоянно грехове, но изследвате моите заповеди също, тогава няма да страхувате, вие ще бъдете спасени и вашите грехове ще бъдат свършени. Вашите грехове ще бъдат простени, защото не е възможно, че Аллах Таала без условие на вяра, Аллах Таала е така да прости на вярващите хора и без вяра хора. Ако нямате вяра и ако не изпълнявате заповедите на Аллах Таала, ако не изпълнявате заповедите на Аллах Таала, тогава въобще не може да бъде простен този човек, защото има разлика, които вярват и които не вярват. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че такива тълкования това са срещу Корана. Значи всеки този човек
участва в това тълкувание, който с истинския начин, съвършен начин изпълнява заповедите на Хазрат Мухаммад салалам или характера на Хазрат Мухаммад салалам или примера на Хазрат Мухаммад салалам, че със съвършен начин, когато изпълнявате, тогава голямите грехове ще бъдат простени. Както аз съм казал, че примери ще дам как е Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям молитвите, както е служиле на Аллах Таала. В Рамазан месец имаме шанс, че в Рамазан месец, кога всека година идва, тогава нашите добрини и напредваме в добрините и в нашите ибадат, нашите молитвите. И ако наистина искате да бъдете любими на Аллах Таала, тогава Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям истинския начин, съвършен начин трябва да следите на примера на Хазрат Мухаммад салалаху и трябва да бъдете постоянни в това. Не само, че един път да изпълнявате и после да бъдете така, както сте живели. На Хазрат Мухаммад салалаху пример не е било за един човек, не е било само свързано с Рамазан месец. Даже Хазрат Айша разияллаху таала анха, съпругата на Хазрат Мухаммад салалаху е казала, че характер на Хазрат Мухаммад салалаху е бил характера на Корана. И така е той живееле в цял живот, както Аллах Таала е казал в Корана Карим, така е живееле, така изпълнявале заповедите на Хазрат Мухаммад салалаху, че така Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че това е живота на тези грешни хора. Една светлина гледате, че те тогава може, когато те изследват живота на Хазрат Мухаммад салалаху и това да бъде те да решават и да бъдат постоянни, че те ще изследват живота на Хазрат Мухаммад салалаху. Хазрат Масих Мауд алейхи салам казале, че помнете това също, че стиха това означава истински. Това селта на този стих, това е, че тези хора, които от цялото сърце, от цялата душа да бъдат слуги на Хазрат Мухаммад салалаху, те ще получават тогава съвършена вяра и съвършения начин близостта от Аллах Таала, който ще спаси на тях от дявол и от другите идоли. Те ще удалечават от греховете и в този свят те ще получават един чист живот и те ще бъдат извадени от тъмните гробове. Рамазан една цел за постенето, това е, че да получите удоволствието на Аллах Таала, близостта на Аллах Таала, да правите ибадат, да правите молитва на Аллах Таала. И това е спасение от идолите. Да бъдете далече от идолите, да изпълнявате това цел. Трябва да изследвате задължително живота на Хазрат Мухаммад салалаху, примера на Хазрат Мухаммад салалаху. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, обещание Месия, че тогава те ще водят чист живот в този свят и тогава те ще бъдат далече от техните мечти и от тъмните гробове. И този стих също посочи към това, че аз събуждам мъртвите или аз възкръсвам мъртвите и те ще бъдат върху своето крака. Значи това означава, че те ще изследват моето дела и моя живот. И после Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че да знаете, че Коран Карим е пълно с тази сила, че хората, света е била мъртва и Аллах Таала е изпратил своя един съвършен пророк и тогава този пророк е дале живота на тези мъртви хора. Слушайте тези думи, че земя, след смъртта на земя, Аллах Таала пак дарява живот и чрез това Хазрат Мухаммад салалаху, последователите на Хазрат Мухаммад салалаху, Аллах Таала е казале, че Аллах Таала чрез Святия Дух ще помогне на тях и помощта на Святия Дух това е, че на сърца дарява живота и
чисти души и чисти тела, Аллах Таала дарява на тези хора чрез вярата и те получават близостта на Аллах Таала и те получават вечния живот, духовен вечния живот, и това означава, че това тогава има, когато човек жертва на себе си, жертва на всичко, което той харесва, който Аллах Таала много пъти ни е обръщали внимание, че жертвате тези приятни неща, които вие харесвате, тогава ще получите обичта на Аллах Таала. Последователите на Хазрат Мухаммад ﷺ това са правили, затова Аллах Таала на техните сърца е дале вечния живот и на тех е дале свършени чисти сили чрез това, който воювали с дявол. Аллах Таала е причистили техните мисли, Аллах Таала е дале на тях знанието на Корана, който чрез знанието техната вяра е постигнала съвършени нива и те са вярвали, че да, Аллах Таала съществува и те са гледали силите на Аллах Таала с собствените очи и това всичко те са получили чрез своя господар Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, чрез неговия пример са получили и те последователите че тези хора, които искат да срещат с мен наистина, аз напъствам към мен и те са разбрали това и това всичко, което аз съм казал, те са получили всичко само и само, че те са следили живота на Хазрат Мухаммад ﷺ и са трудили, че всичко, което Хазрат Мухаммад ﷺ е правили, те са правили. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали, че тези знания, които са свършени знания, без това не може да получите, ако няма да следите на живота на Хазрат Мухаммад ﷺ. И тогава ще имате Светия Дух с вас и в Коране Крим има, че Светия Дух тогава ще получите, тогава, когато следите на живота на Хазрат Мухаммад ﷺ. Тези, които знания ние сме споменавали, духовни знания и чисти сили получава, чисти чувства се получава, чисто знание се получава, свято знание се получава. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, е казали, че това, което тези неща са за спасението, тези знания не може да получи така човек, че сам човек в своя живот да труди. Даже човек, това се получава чрез Светия Дух и Светия Дух и Коран Крим претендира с цялата сила, че Светия Дух само получава чрез Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Това е духовен живот, това не е материален живот. И духовен живот само и само тогава се получава, кога сте следите, например, на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Всички тези хора, които отказват да изследват примера на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, те са мъртви. Които отказват, който няма този сила, че който не, те няма да има Светия Дух и духовно спасение. Това означава, че чрез Светия Дух те стават живи, мъртвите стават живи. И Аллах Таала на кой ниво иска да постигне човек, това са почти 600. И така на Гавриил пророк крила са също 600. И докато няма да изпълнявате 600 тези примери, човешко яйце, който има, това е един пример. И това също, докато 600 тези закони няма да изпълнявате, докато човек не може да бъде съвършен човек на Аллах Таала, докато няма да роди този дете, който да бъде слуга на Аллах Таала или човека на Аллах Таала. И да разберете,
човешкия сила има 600 сили, който е като яйцето на живота на човешкия живот. И Аллах Таала е дал това сила, ако човек иска. Тогава Аллах Таала е казал, че аз съм дал този сила на човек. И който човек ще бъде 600, под 600 крила на Джибраил алейхиссалам, на Габриил ангел, този човек ще бъде съвършен човек и неговия живот ще бъде съвършен живот. Тогава, ако ще има тези неща, тогава истинския духовен живот ще има и вечния духовен живот ще миличи. И да изпълнявате тези 600 заповеди. И ако мислите, тогава да разберете, че човешкия живот е само чрез беркет на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям следва човек на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тези, които духовни сили има, 600 духовни сили има в човек, това са чрез силата, чрез всекакъв начин от всички пророци са по-силни и по-съвършени, които другите пророци са правили духовна промяна. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е правили повече и по-силен начин от другите пророци. Хазрат Аллах Таала е казал, че вие сте най-добър народ от всичките народи, защото Аллах Таала е създал на вас само заради това, че вие да напъствате към правия път на цял свят. Когато Аллах Таала ви е наричал, че вие сте най-добър народ, вие сте избран народ, тогава да бъдете добър народ, тогава задължително е, че в себе си всички тези духовни промени трябва да бъде и да изпълнявате това всичкото задължение, което Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ни е училе, който Аллах Таала е дал негово учение, който е писано в Коран Карим, така трябва да поправите на себе си и когато човек ще постигне на това ниво, тогава може да той да напъства на друг човек или може да учи на друг човек. И тогава има успеха и тогава има плодове. Ако сам човек върви такъв начин, както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ни е показал, когато постоянно ще проверим на себе си и постоянно ще напредваме в нашия вяра, тогава ние ще гледаме, че къде и кое място и колко е възможно, че ние използваме или изпълняваме тези заповеди и къде имаме слабости, тогава ще имаме промяна в себе си, тогава истинското учение на Ислама ще разпространяваме в света. Наистина един много грешен човек може да бъде любим на Аллах Таала, тогава неговите всички грехове ще бъдат простени. Само и само едно условие има, че той да следи живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, примера на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез всичките сили той трябва да следи на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава той ще бъде съвършен човек от най-грешен човек. Ние гледаме, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, различни начини как е било и който самия Аллах Таала ни е дал заповед, че следете на моя пророк живота. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е училе, че колко възможно е човек да следи на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И когато ще следиме, тогава ще получиме обичта на Аллах Таала, близостта на Аллах Таала и тогава човек е на ръцето на своя Създател. Най-първо ние гледаме, че обичта на Аллах Таала и благодарност на Аллах Таала и
молитви към Аллах Таала, какви примери Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям даде този свършен, този велик пророк, който цел ден на своето за своя държава и за своето последователи и цел ден той е бил заед, че как да напъства своето хора, защото обикновено всеки човек има задължение и в войните, в битките, освен другите задължения. Също те са трудили телесен начин също и са изморявали. И ние, въпреки това, всичките задължения, ние не гледаме никакъв слабост в неговите молитви през дена или през вечер, когато той стоиле вечерно време, на негови крака са надули, че толкова е стоиле и така е молиле толкова дълги молитви, и така също през дена негови молитви са били толкова дълги с всичките други задължения. Затова Аллах Таала е казал, че вечерни молитви аз много приемам и много харесвам. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че вечерно време, наистина молитвите на вечерно време, наистина причиства на своя гордостта, причиства човек от своя гордостта. Хазрат Айша разияллаху таала анха, съпруга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, един път е казала на своя съпруга: о пророк на Аллах, ти си избран от Аллах Таала, ти защо толкова силни молитви правиш и толкова дълги молитви защо правиш? Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вижте какво отговори дале, че о Айша, аз дали да не бъда благодарен на моя Аллах, ако аз съм избран от Аллах Таала и Аллах Таала толкова милостив е към мен и нема моето задължение, не ли е това, че аз да бъда благодарен на Аллах Таала? Значи той чрез тези молитви е бил благодарен на Аллах Таала. Благодарност тогава има, когато милостта има, обичта има. И винаги Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е споменавал блага на Аллах Таала, милости на Аллах Таала и бил благодарен на нас. Аллах Таала милостта това е върху нас, че не само, че ние сме мусулмани, даже още един милост това е, че ние сме Аллах Таала ни е избрали, че ние да дадеме поздрав на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, на обещания Месия. Това е много голям милост на Аллах Таала, че ние не може да имаме тези думи, че ние да бъдем благодарни на Аллах Таала. Нямаме тези сили. Никой Ахмеди, колкото може да праваме, да бъдем благодарни, не може да бъдем благодарни чрез силите, чрез думите. Значи от нас всеки един Ахмеди, колкото Аллах Таала ни е дали възможност и силите, трябва да грижиме за нашите ибадати. Рамазан месец, който вие сте вече свикнали сте с нафал намаз, това да не бъде само за кратко време и това да не ни пречи в нашите задължения. И това, тези нафал намаз, тези самостоятелни молитви да бъдат за това, че ние да бъдем благодарни на Аллах Таала. И после това трябва да действа тези самостоятелни молитви върху нашите думи и нашите дела да бъдат еднакви, не наши думи различно и наши дела да бъдат различно. И когато това е състояние, тогава нашия проповед или наше учение също ще действа върху сърцата. Това, който нафал намаз за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пример, който съм казал, че той как е молиле, колко е дълго е стоиле, за фарз намаз, за задължителни петте молитви, много бил болен и когато Аллах Таала е разрешил, че може да легайки да молите или седайки да молите, той е отишъл в джамия и постоянно е правил петте редовни молитви в джамия, въпреки че е бил много болен. И с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е обърнал внимание толкова много към ибадат, към молитвата. Той никога не е показал пред хора
че една къща е отишале и е гледале едно въже вържено с таван и попитале защо е този въже. И тогава Хазрат Зейнаб е казала, че когато изморява с молитвата, тогава тя е хващала този въже и така тя е стоила с въжето. Хазрат Мухаммад салам е казала, че това не е добър начин. Доколкото имаш сила, с добър начин може да правиш молитва, кога изморяваш, тогава седи. Тогава няма да продължаваш молитва. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, Аллах Таала е дал толкова много сила, че въпреки че на негови крака са били надути и той пак е продължавал молитва, но той е на другите мислиле друго и дале улеснение. Но това не означава, че често хора свикнали са да седят и молитва да правят. Някои хора сутрин стават за фаджр намаз и без абдес седнали са на своето легло и са молили. Това да не използвате вие това улеснение с лош начин. Защото това не означава молитва. Чрез своето сили и възможности трябва да използвате. Всеки човек може да разбере, че колко сила има, колко възможности има и когато той ще даде жертва от себе си, че сутрин да става и да измие. И тогава човек може да казва, че аз следвам живота на Хазрат Мухаммад салам. Ибадат, молитви и благодарност. Ние гледали сме примери от съвършени примери на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Но освен това, едно място, когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е слушале, че някой човек, когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям това е казале, че никой човек чрез своето дела няма да влиза в рая. Тогава Хазрат Абу Хурайра, последовател на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, попитале: о пророка на Аллах Таала, ти също няма да влизаш в рая чрез своето дела? Ти сел вечер молиш, твоето кръка разболяват и така сел вечер ти молиш. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казале: да, аз също чрез моето дела, силата на моето дела не може да влизам в рая. Да, чрез милостта на Аллах Таала и чрез благословението на Аллах Таала аз може да влизам в рая. Колко голям страх и упование има към Аллах Таала. Има някои хора, които малко добрина са вършили и гордеят, че аз вижте какво съм правил. Колко трябва да страхуват и колко трябва да мислят, че този свършен пророк и свършен човек мислиле така. Аллах Таала да ни покрива нашите слабости и нашите грехове, да ни прощава и винаги Аллах Таала да ни даде възможност да бъдем скромни хора и да не гордеме на нашите дела и на нашите добрини. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казал, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, търсете какъв начин той да бъде любим или близостта да получи. Никой човек да не мечтае за смъртта, да не желае смъртта, защото ако този човек е лош или грешен, той да търси прошка от Аллах Таала и Аллах Таала да му даде прошка. Защото има повечето хора в света, че те вършат грехове и увеличават своите грехове. Това, което той е казале, това е за вярващите хора. Той е казале, че тези хора, защото ако желаете смъртта, тогава няма да имате шанс, че вие да търсите прошка. Вярващ човек не трябва да желае смъртта, той трябва да моли за своя прошка и да напредва в своите добри дела. И в Рамазан месец имате много голям добър шанс. Това е думите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям за тези хора, които обръщат внимание за прошка. И когато обръщат внимание към прошка, тогава те напредват в добрините и те това молят, че да, наистина смъртта е истина и смъртта, о Аллах Таала, тогава да идва при мен, когато ти да бъдеш доволен от мен и моите грехове да бъдат простени. Аллах Таала Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казале, че това също е голям грех, че да не използвате своите възможности и своите сили за добрите дела. Това е също един грех.
Защото Аллах Таала ви е даде това възможност и това сила и вие не слагате това, не използвате това възможност в молитвите, в ибадат. И ако използвате, това също е един начин е молитва, благодарност към Аллах Таала. Аллах Таала ви е даде тези органи, нос, ръце, крака, език, очите. Чрез това да вършите добри дела, това също е един ибадат, това е една молитва. Чрез ушите да слушате добри думи, вие ставате любими на Аллах Таала. Но ако слушате чрез ушите клюки или лоши думи, и ако някой човек, това е един грех, но ако човек да затвори своите уши и да казва аз няма да слушам и няма да използвам своите уши, това е също не благодарност. Така също очи има, ръце има, крака има. Сега минаваме от Рамазан месец, тогава за да Аллах Таала е даде заповед, че сутрин сехри да ядете, значи сутрин да ставате и да ядете. И Хазрат Мухаммад саллаллаху чрез своя характер, чрез своето дела е показале. Аллах Таала е казале, че ако някой няма да правят това, освен да има някакъв проблем, някога човек не събужда, късно събужда, тогава може да не яде сутрин. Иначе това е също един отказване от заповед на Аллах Таала. Ако някой човек е здрав и няма никакво оплакване или проблем, ако той не пости, това също е един вид отказване от заповед на Аллах Таала. И всекакъв начин, добър начин трябва да имате полза от заповедите на Аллах Таала. И ако няма да имате полза или няма да изпълнявате, това е един грех. Това Хазрат Мухаммад саллаллаху ни е училе чрез своя характер и чрез своето дела. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, търпението е било съвършено търпение. Преди забраната от алкохол, един последовател много лоши думи е говорили с Хазрат Мухаммад саллаллаху обиждали. Той нищо не е казале. Когато Хазрат Мухаммад саллаллаху е биле като цар, победиле Медина и власт имаше на Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава се гледа в съвършени примери, че как той е простиле, как е биле търпелив. В света ние гледаме, ако човек има някой пари или някой голям пост, тогава той е много горделив става. Ако освен неговия характер някой думи да слуша или обида да слуша, той не прощава. Но Хазрат Мухаммад саллаллаху характер гледайте, един еврей не дошале и е спориле с Хазрат Мухаммад саллаллаху и време на оспорване и казале о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, така е говориле о Мухаммад. Той не казале саллаллаху алейхи ва саллям, само о Мухаммад е казале, това е време, че той е биле като цар на Медина и на арабската държава. Последователи не са харесали, че какъв начин този еврей обиждали на Хазрат Мухаммад саллаллаху, защото последователи са говорили о пророк на Аллах. Така са говорили с Хазрат Мухаммад саллаллаху и тези, които не са били мусулмани, те говорили с неговия фамилия или Абул Касим. И този еврей постоянно е като обиждан начин е казали о пророк. Последователи са пречели, казали са, че ако не може да казваш пророк на Аллах Таала, тогава говори Абул Касим. И евреи не казали, аз такъв начин ще говоря, както искам. И тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху е усмихнале и казали, да, той е добре казва. Моите родители са ми дали това име Мухаммад и така нека той да говори такъв начин и няма да ядосвате. Някога така е ставало, че хванали са ръка на Хазрат Мухаммад саллаллаху и стоили са много време и неговите важни задължения очаквали са и много време губили, но биле много търпелив и слушали всичките техните оплаквания или изисквания или така е биле справедлив. Ако някой е престъпник или някой е грешиле, не гледале, че някой беден или богат или обикновен или от висок стандарт.
когато една богата жена е краднала на някой богатство и тогава той е наказал на нея и много хора, които от племената, от вождове, те са притеснили, че тази богата жена от много високо ниво е от много висока фамилия, тя ще бъде наказана. И при Хазрат Мухаммад салам Усама е дошъл, защото Хазрат Мухаммад салам обичал много на Усама и Хазрат Мухаммад салам когато слушал думите на Усама и ядосал и казал, този Хазрат Мухаммад салам много милостив и много търпелив и много любезен е бил, но той е много редко е ядосал, но той е ядосал от думите на Хазрат Усама, че срещу законите на Аллах Таала да върша аз, че Хазрат Мухаммад салам е казал, предишните народи за това са унищожени, че те са грижили за богатите и за възможните хора и не са грижили за бедните. Кълня се в името на Аллах, ако моя дъщеря да краде или да прави престъпление, аз няма да оставам на нея без наказание. Ние днес гледаме колко има справедливостта в мусулманите. Заради това те назад върват мусулманите и ние също трябва много да внимаваме ахмедистите, нашите охдедаран, които има постове, те трябва да бъдат с съвършени нева, защото това е много опасно нещо. Несправедливостта, чрез това са били унищожени предишни народи. С Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam и Коран също има заповед, че да бъдете справедливи също с враговете. Един пример още ще ви обяснявам, че последователи един път Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam изпратили последователи в Мека, в Медина, в Мека. И някои хора са срещнали там, които те са разбрали, че тези хора са дошли да разберат, че какво става в Мека. И заради това тези сахаба са нападали и са убили един човек от тях. И когато са отишли Медина, тогава оплакването идвало от Мека, че така те са убили един жител от Мека. На тех може да даде отговор, че вие колко сте измъчвали, колко мусулмани са убили и какво са правили престъпление в Мека. Но Хазрат Мухаммад салам е казале, че да, тези хора също може да не са воювали с последователи и Хазрат Мухаммад салам е казале, да, те са виновни и Хазрат Мухаммад салам е казале, че на вас ще дадеме изкупление и както е било обичай, така те са дали замяна. И това е нивото с враговете за справедливостта, че как той е грижеле чувствата на враговете. Един евреин е дошъл и е казал, че Хазрат Умар е нараниле моето сърце. И Хазрат и казал, че кълня се в името на Аллах, че Хазрат Муса алейхиссалам е бил Хазрат Абу Бакър е казал, че Хазрат Муса е по-велик от Хазрат Мухаммад салам. И Хазрат Абу Бакър е казал, че не е верно. Хазрат Мухаммад салам е най-съвършен от всичките пророци. И Хазрат Мухаммад салам е викнал Хазрат Абу Бакър и е казал, че дали ти си казал това, че Хазрат Абу Бакър е казал, да, той първо е казал, че аз кълня се на името на Мойсе, че Мойсе е най-велик пророк. И тогава съм казал, че кълня се в името на Аллах, че Хазрат Мухаммад салам е съвършен пророк. И Хазрат Мухаммад салам е казал, не трябва да грижите чувствата на хората, да не наранявате сърцата на тях, защото той е така е вярвал, че Хазрат Муса е велик пророк, нека той да вярва и да казва. Двама племена са воювали и в едно племе е
били са пленници от един хатъмта и дъщерята. И Хазрат Мухаммад ﷺ, когато е разбрале, че тя е била на хатъмта и много щедър човек е била, неговата дъщеря е била пленница, и Хазрат Мухаммад ﷺ е уважиле на цялото племе и простиле на тях. И как е Хазрат Мухаммад ﷺ е дале уважение и права на жените, арабите са унищожавали жените и техните чувства. Хазрат Мухаммад ﷺ е казале, че жените са слуги на Аллах, не са слуги на вас. Един последовател е попитале от Хазрат Мухаммад ﷺ, че какви права имаме към съпругите. Хазрат Мухаммад ﷺ е казале, че каквото Аллах Таала ви дава, с това да храните с тях, каквото вие на себе си храните, не ударете на нея, не псувайте на нея и не гонете на нея от своя къща. Често аз получавам писма от такива оплаквания и хора да мислят, една страна вие молите от Аллах Таала и друга страна вие разрушавате законите на Аллах Таала, че сте жестоки към своя съпруга. Хазрат Мухаммад ﷺ е казале, че от вас е най-добър този, който е добър със своето семейство. И аз съм най-добър от вас, защото аз съм най-добър с моето семейство. Както преди малко сме обяснили, че Хазрат Мухаммад ﷺ е бил заради държавата и заради възпитанието е бил много заед, но също е грижиле за своите молитви и своето ибадет, и освен това той е вършиле домашни работи и е помогнале на своите съпруги. Хазрат Айша разияллаху таала анха е казала, че колкото е време е биле в къщата, той винаги е помагале на своето семейство или членовете на семейство. Той не е биле силе своето дрехи, дойле млякото от козите, и ако някой гост е дошъл, той е сервирале на тях, и ако късно е дошъл, сам е сервирале на себе си, сам е пиле мляко или каквото има, той яле и спале. Често мъжете мислят, че ако ние ще работиме нещо, домашна работа, това ще бъде срамно нещо. И ако сме закъсняли, тогава задължително съпруга трябва да става и да топли храна. Ако няма да бъде, тогава един вид страха няма да има на жена. И докато такива хора няма да развикат на своя съпруга, те не чувстват спокойно. Има и някои хора на външния живот, че те вършат джамаат дела, също служат на джамаат, добре са с хората, но вкъщи така са злобни и жестоки към съпруга, че човек очудва, че това са две лица на хора и това е лицемерие. Някои мъже развалят на техните близки, майка или сестра, заради някой гост. Ако съпруга е правиле чая или нещо е сервирале, тогава майка или сестра казва, че той е чехъл на съпруга. Или майка или сестра ще казва, горкия брат е такъв живот живее, че той е слуга на семейството и съпруга не работи. И така после тези мъже чрез тези думи стават жестоки към съпруга. Те не са горки заради това, че те са вършили някой домашна работа. Те са следили живота на Хазрат Мухаммад ﷺ. Те получават добрини, те получават обичта на Аллах Таала, близостта на Аллах Таала. Тогава ще да съжаляваме на тях, когато те ще бъдат жестоки към съпругите, и тогава ще получават наказанието на Аллах Таала. Когато на тях ще пита Аллах Таала, че вие сте казали, че вие сте избран народ, вие сте вярващи хора и сте били жестоки към съпруга, такива мъже трябва малко да мислят за това. Какво е пример за Хазрат Мухаммад ﷺ, обичта към деца и грижа за деца? Хазрат Мухаммад ﷺ е молиле за своите деца и които деца са живели около него, че о Аллах Таала, аз обичам на тези деца и ти обичай на тези деца. Никога не е наказале на деца, винаги е молиле и такъв начин е възпитавале на своите деца. Хазрат Айша е казала, че когато нов плод е дошъл в къщи, тогава той винаги е молиле
и най-първо той даде този плод на най-малкото дете. И също в неговия живот ние гледаме, че той играе с децата. Често родителите обичат на своите деца, но има и такива родители, които без причина бият или наказват на своите деца. Преди няколко дни аз съм получил едно писмо, че той е писал, че аз съм вече в депресия, заради това, че мой баща винаги ми е удариле, биле. И хора са попитали, защо удариш на своите деца? И бащата е казал да има страх от родител, за това е задължително. Има и такива жестоки, лоши родители, които без причина бият на своите деца. Сега ние гледаме в тези държави, често слушаме в новините, че родители сега са такива, че заради своето удоволствие и веселба те убиват своите деца. Има и такива хора, които обичат на своите деца, но другите деца те не може да търпят. На тях не обичат и не галят на тях. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям живота за всеко едно дете той обичале и грижиле. Ако заповед има за грижа за кумшите, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям съвършени примери ни е оставиле. И постоянно той е дале съвет за своите вярващите хора. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казале, кълня се в името на Аллах, този човек не е вярващ, този човек не е вярващ, този човек не е вярващ. Последователи сте попитали, кой не е вярващ о пророка на Аллах? И казале пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че този човек не е вярващ, на който кумши не са доволни от него и са това обикновени примери аз съм дал за живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Може какъв начин Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям живота е пълно с съвършени примери във всекакъв начин, във всекакво дело, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям ни е представиле съвършен пример. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям чрез своя добър пример е правиле на прости хора, съвършени хора и любими на Аллах Таала. И днес също ние трябва да следиме живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и истинския начин да бъдем хора на Аллах Таала. Тогава ние трябва задължително да следиме примера на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, за да получиме безброй блага и берекети на Аллах Таала. И чрез това нашия светския живот и отвъдния живот също да бъде прекрасен. И тези 2-3 дни, които оставате за в Рамазан месец, молете, че Аллах Таала да ни прави истинския вярващ човек и Аллах Таала да ни даде възможност, че на истинския начин ние да следиме примера на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Накрая думите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам на обещания Месия свършвам, че Аллах Таала е дале заповед на Коран Карим, че те обярващите хора да следят живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и всеко едно дело да следвате и всеки един дума да изпълнявате на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Аллах Таала после е казале пак в Коран, Аллах Таала е казале, че ако на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям думи и дела не са били без грех или без грешка, тогава Аллах Таала защо е дале заповед това на вярващите хора, че да следете живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И човек не може да бъде близък на Аллах Таала или любим на Аллах Таала, докато той няма да следи на думите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, делата на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Затова Аллах Таала е дале в Коран Карим заповед, че да бъдете любими на Аллах Таала, тогава е задължително, че вие да следете примера на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, защото истинския начин, истинския обичта тогава ще бъде, или обичта на Аллах Таала тогава ще получите, когато ще следете живота на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Спасението не е чрез своите дела. Аллах Таала е казале, че тези дела, които Аллах Таала който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е вършиле.
Kur'an stih prvото това е, че ако вие искате да бъдете любими на Аллах, тогава Аллах Таала е казал, че слушайте на мен, тогава изпълнявате моите заповеди. И след това Аллах Таала е казал, че освен ислама, ако някой иска да приеме някаква религия, никога няма да бъде приет. Само и само трябва да изследите исламска религия. Исламска религия какво е, че всяка една дума и всяко едно дело да изпълнявате на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах Таала да ни даде възможност. Амин. Това Рамазан месец тогава да мине, докато ние да разбереме това истинността, и до следващия Рамазан месец ние постоянно да бъдеме в същия начин и същите дела да вършиме и да напредваме в нашия вяра. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.